Хора, сега ще се гримирам. Слагаме си лентата. Това зайче ли е? Не знам какво. Мисля, че е зайче. И започваме, гайс. Ще използвам от фондиотена на мама, който е безобиден и нищо няма да ми направи. Да ми излезнат пъпки или някакви такива неща. Не знам как да се гримирам. Ще пробваме. Вижте ми вещата. Ужасно. Трябва да оправя. Голяма беда стана. Вижте какво направих. Но съм тъпа. Лошо. Много лошо. Направих се на малубли. Капичката на мама. Ще се опитам да оправя положението с мокра капичка. Спях. Много по-добре. Някой ще ми каже ли какво е ето това? Тази червина, вие не я виждате чак толкова, обаче ето отблизо. Трябва да се закрие. Това ще сложа малко фондиотен. И ето как се получи грима. Ако искате още такива видеа, цъкнете за чат. Малка лъжа. Гримът ми се получи ужасно, но вече изтрит. Съжалявам. Чао!